Панов и Перо Антич могат да подемат акция и дори да отбележат в началото на този матч, с което Уили Дин го прави, която го помним от преди една седмица, и от това трябва да се възползват момчетата на Желко Лукаич. Стойков, Уили Дин. Нарушение сега на Фоцис. Уили Дин, литовския национал. Сега обаче от София, когато с тези тройки домакините просто омалмощиха българския шампион. Не толкова свободни пространства. Стрелци като топката Ненад Мишанович и отбелязва първите си 2 точки в двубоя. Ненад Чанък към кого? Към Уили Дин. Дин се устремява към коша и намира все пак пролука там. 4-та точка за Уили Дин. Разликата намалена на 2 точки. Домани. Уили Дин. 7-та точка за Уили Дин и дали ще се зачете този кош? Да. Отлична работа на Уили Дин. Най-много точки обаче за Домеркант с 5 тройки от 5 опита. Дин с 10-та точка. И разликата става все по-голяма. Нашия отбор бърза в някои от свои одигравания. Необяснимо за състезатели от такъв ранг. 16-та точка за Хансен след тази забивка и точно това може би вече може да удовлетворява Светислав Пешич. Този стил на игра да повторя едно превъзходно съоръжение, което завиждаме. За което може да се завижда само наистина. Сега обаче добре открадната топка, ще се справи ли Уили Дин? Давид срещу Голиат. В тази ситуация Уили Дин е по-хитрия, защото предизвика големия център да го фаулира. Да се надяваме, че второто по време не от тук нататък Динамо няма да има тази успеваемост, която има от трите. И вече 72-49. Застрашително набъбват точките на таблото. Добре, че Уили Дин отговаря с тройка, оформяйки своята сметка на 18 точки. Той ще бъде явно най-резултатния от преди 2 години, достигайки върха. Защото като селекция, наистина, това е мечтата, може би, на всеки менеджер, на всеки треньор. Да, в момента в отбора на Динамо има 4 европейски шампиони от тази година от национална отбор на Русия. Да го повторим. Има 2 клубни европейски шампиони. По отношение на руските си играчи, Динамо е с най-титулованите и най-имените. Домани се изказа от тези дни, че неговата лична мечта е да останат в историята, тъй като държи според мен един от рекордите за... Тошко 5 години в нашия отбор. Приносът му е доста голям за... Още веднъж казах за това нашия клуб да се знае в Европа.